Така, хора, върнахме се в Агарио. Тук много бъгва, защото има много хора или много топчета. Аз ще се разделя сега нарочно, да ме забележат. Ме изобра на мнение. Да издържа малко. Мерси, бум. Team Zumba. I love Zumba. Добре, защо на криво е, брат? Да кажа. No. Имаме да само да се обяснявам и да играя. Хайде да... Сега. Мога да не стана на първо място, но поне ще бъда на 6. Да се каже. То ще има продължение, ще има продължение, защото аз ще играя колко видеоклипа до 4 клип. Аз сега съм направил 3. И моята серия No. Опа, no. Ми помагайте. No. What the fuck? Аме. Домина, ще ме мина ли? Така, сега да идем. Изяваха джумбото. Той вече не. О, добре. Не му е джумбо. Кой е джумбо 2015? Бум. Сега да го правя ли? Да не го ли правя? Хайде, да скочи. Хайде, бе. Хайде. Ще скачаш. Fuck it! Не хагай, момичка. Виж на мене. Пуснал съм си. Сега. Не. Сега съм джумбо, Бум. Уе. Ах, голям. Дай. Мога само да кажа едно нещо. Да, в момента по скайпа говоря с Нател. Пъточка Иванов 22. Ако искате, абонирайте се за него, има много хубави видеоклипове. Пише се, както ви пъка 22. Това е Иванов? Тихо е. Да, Иванов 22. Мани френ. Думай се. И... Той е мърдали са, е. Дай да видам на друго. Ко ми даде, бе? Ето ти фалшо, бе. Добре. Сега искам много да направя панджойн. Не можеш. Хайде сега. Дючо може си там няма. Бре се не може. What the fuck? Какво? Тук има много големи, бе. С по 16 000. Или по толкова хиляди. Искам да и топче там. И да ме дадат. Тук я правя. Иди да се пише протеан. Го наша. Майко. Нил. What the fuck? Нил бой. What? Ако съседи не се представя. Аз едва го убих, Но само да видиш Хиро колко е Аз ако го взям, той е съм... Виж колко е голям е Хиро. Съм цецо, И борят се за второ място. Хиро го изхвърлиха на трето място, пак се върна на второ място. Майко, ти нещо брутално е. Сега, понеже лаги няма да...
Изядоха му. Той маде, не е честно. Айде. Купи шише. Ще купа шише. Само по. Вау! Кофе. Един заек. Ти си от зелена. Мазничичко, бе. Извините са. Не. Добре, тук в тази игра моя да не ме ядат. Аз съм зъмбо, брат зъмбо. А рото си ми брат, че адио отивай го изяжа. Мамо. Свършена е с него. Не случайно с меня. Не могу, не могу. Кликни долу. Ой, майко. Да те взем. Искам да та... Бабка моя. Да, другия заедно другата. Добре. Много зелен. Пазите. Беше лошо. Не ти се пъгал. What? Моля ли ти точки на Джимбо? Не, ще го прикъсна. Нинджа тубле. Нинджа търтъл момче. What? Защо? No, аз не искам. Така, сега. Ти кой ще ядеш, Джимбо ли? Ти ще ме задеш. Татус. What? Не ме заде. Сега ако не ме притисне. Това се е писал гей. Гей 2015. Няма да ядеш, език. Help me. Бас мангалите. Хайде, бе. Не смо си, да. Пей бой си писта. Петю. Да видим. Елия. No. Бързо натисни. Бум. Готов. Сега, не знам как ме изядоха. Бум. Маля те дай. Thanks. Бум. Просто дръж. Хайде на мене. Ще залипа за тебе. Хайде на мене. Хайде бе. Кой бе пешо? Хайде на мелето. Бум. Хайде на мелето. Не мой ме задержа, момче. Ти не ще не го брати. Така, джамбовци. What the fuck? Ко ми писа, бе? Добре, за малко ще спрапа. Хора. Здравейте, хора, върнах се. Тук съм с... Дядо Коледа. Да, точка Ивана от 22. Абонирайте се за него, той качва много хубави видеоклипове. Дай Боже. Тъй. Петя. Дядо Медведа. Сашо. Ще питам едно нещо. Ти на кое ниво си всъщност на Агарио? Не знам. А ще кажеш? Да, вярно, ще кажеш. Няма. 11. На 23-то само аз. Да те кажа, че Колко? Ама казвам, че Бъди винаги на първо място, брат, и ще печелиш много точки. Първо място кажа, че 3. Какво? Направя. Пак са на 23-то ниво. Знаеш колко са много? Чакай. Аш май. 100. Ти знаеш, брат, 10 ниво, само го наблюдавам. Що напне? Ти за тя. Има 60, знаеш, 5 милиона. Тук съм се наредил 20. Тези много. Добре, това бе само един клип.